Italation Remontation. Amputation на целия стейшън. Просто е ненормална работа. Тая лепенка не мога да отлепя. Така, върнахме всичко към оригиналния режим. Рязали тук, правили тюлни, то се вижда, дупчали, късали. Хубаво, сега ще го оправим. До тук стигнахме до един момент, в който върнахме оригиналния фабричния режим на BMW-цето. Модула вече го запалихме. Приема команди. Сканираме го. Вече се вижда 2002 година, ала-бала. Модула запали. Това е италиански ремонт. Пълна простотия. Пълна глупост. След малко ще направим още едно клипче. Да не казвам, че бяха взели толкова тели си, къде се ели си, що си, преповтаряме се по 1 милион пъти. Махнахме всичко, което ни трябва и ще сложим това, което трябва.